Айде да направим пилешки бучета по оригиналната рецепта на KFC. Мариноваме бучетата. Какво? Бътърмилк. Пълномаслено кисело мляко, Демитка. Едно яйце и малко вода. Плескаме бучетата вътре. Ги овалваме хубаво в маринатата. И малко горчица щяхме да забравим. Обаче ще пропуснем една тривия глутамат, който е в оригиналната рецепта. Не са едно към едно като от KFC, ама все пак не са пържени. Ако не ви бъркат калориите, пържвате ги и стават същите като от KFC. А за още по-брутални нискокалорични рецепти, отиде да взимам двете книги. За там съм оставил наистина най-уникалните рецепти. Заминах. А за десерт ще хапнем една протеинова вафличка с бадемов крем от InHouse.